Тя много обича тия столове. Да, и спи на тях. Той всъщност спи ли си в това, дето го донасяхте? Да. Защото пък на нея явно е топло. Спи в коридора, в това. А тя на плочките или е там в ъгъла под парното? Гърба е заврян точно там, където влиза студеното, пък от друга страна са топли. Много странно кота е, но явно козената е достатъчно. То при нас е топло, по принцип. Ама тя вечер си спи, нали? А какво прави през деня? Като спи и през деня спи. Много е мързелива. Подложена на тормоз. Но тя използва всеки момент, в който е самичка, за да се наспи. Защото като се върнат тия двамата, положението става страшно. Са необичайно активизирани. Да. Не, обикаля през нощта. Ай, много така като мърмот. Това е много хубава поза. Да. Едната от снимките, които ви изпратиха точно на един такъв стол. Един ден ние легнал върху нея, върху този стол и тук, където има един по-голям луфт, и запъхнало кръчето. И в един момент я бута и тя си провисва на крака. И почва да ръмжи и обгръжнала ние така и ние пищи. Нищо не съм ми направила, на нея крака и тук заклеща. Ема той не е виновен, че така се е получило. Чакай да го видя това, как е застанал долу. Светърчо, къде си се скрил ти? Много близко. И какво направи? Скочи единия ног, като си го пъхнал вътре. И не може да си откачи. Това и пищи, ръмжи. Ще се чудим какво става. Те израстват, те са. Не, нищо му нямаше. Въпросът е, че трябваше да му бутнеш додолу. Оплаши се. Виж какви са съветки жестоки, само се заснимка, бе, котивци. Той гледа отдолу нагоре, пък тя... Но тя в момента определено иска още много компания и да си играе. Да. Сведури! Не, няма. Аз ще се дръпна тук, да можеш да дойдеш на тази хубавата позиция. Изюзите. А ние реши, че той се казва Жижо. Жижо. Позиорчета. Джичка, към мен, Джиджи. Джиджи. Така, светещи очи. Да. Светещи очи. И се дават целувки през... И аз си мислех, че е мъничка, ама сега като природата е пускала, в природата някаква да го... Естествено, чакай, това ще го оправя, че не мога да... Не, тя не е много малка. За структура.